Женската енергия е основно полагаща и преминава през 7 ясно дефинирани етапа, всеки от които е свързан с числови стойности, които отразяват нашето развитие. Тези етапи определят какви можем да бъдем, какви мъже можем да привличаме и каква енергия внасяме във взаимоотношенията си. Преди да навлезем в етапите, нека обсъдим 4 архетипа на женската енергия. Любовница изразява страст и чувственост, свързана с нашите желания. Момиченце представлява невинност и игривост, приносът на радостта в живота. Хазяйка символизира грижа и топлина, създаването на уют и подкрепа. Кралица изразява мъдрост и лидерски качества, с които можем да управляваме живота си. Тези архетипи трябва да взаимодействат в баланс, за да постигнем цялостно изразяване на женската идентичност. Ключов аспект, който определя нашата женска енергия, е връзката с нашата майка. Психологическите проучвания показват, че начина, по който възприемаме и взаимодействаме с майките си, въздейства дълбоко върху емоционалното ни развитие. Дъщерите, които имат несигурни отношения с родителите си, често проектират тези травми в бъдещите си взаимоотношения. Негативните чувства, като недооценяване или критика, могат да задържат жените на по-ниски етапи на женска енергия. Взаимоотношенията с майката формират самоидентификацията на жената. Ако майката е подкрепяща и любяща, вероятността дъщерята да изрази своята женска енергия с увереност е значително по-висока. Женската енергия има 7 етапа, за които ще разказвам подробно в следващи видеа. Тези етапи ще ни помогнат да разберем как можем да задържим желаното ниво на енергия и как да преминем на следващо. Ще разгледаме как всеки етап отразява нашите възможности и как влияе на мъжете, които привличаме. Преди да преминем към практиките за развитие на женска енергия, е изключително важно да укрепим отношенията с нашите майки. Това е основата. От тук започва всичко. За да можем да активираме женската си енергия, трябва да приемем майките си такива, каквито са, и да им поискаме прошка. Ето и една полезна практика за укрепване на връзката с вашата майка. Седнете на тихо и спокойно място. Затворете очи. Представете си как сяда пред вас. Изразете всичките си чувства. Благодарност, прошка, любов. Кажете, че я приемате такава каквато е и благодарите за всичко, което е направила за вас. Тази практика ще ви помогне да освободите натрупаните емоции и да се подготвите за реален разговор. Ако вашата майка е починала, вземете нейна снимка и изразете на глас всичките си емоции. В следващите видеа ще преминем през етапите на женската енергия и ще разгледаме практиките, които ще ви помогнат да задържите желаното ниво. Ако видеото ви е харесало, абонирайте се за канала ми, за да не пропуснете дори педи от пътя. Нека заедно открием дълбочината на женската енергия и трансформираме живота си.